Животът понякога ни поднася срещи, които променят всичко за миг. Здравейте, казвам се Елена, на 27 години съм. Родом съм от малкото градче Копривщица, но от години живея в София, където работя като графичен дизайнер. Никога не съм била от хората, които лесно се отпускат в компанията на непознати, предпочитам да наблюдавам и да пазя мислите си за поблизките. Но онзи ден всичко се промени. Точно когато тръгвах на дълго пътуване обратно към Копривщица, за да видя семейството си, нещо в автобусната гара в София ме накара да почувствам, че предстои нещо необичайно. Автобусът стоеше на своята спирка, моторът му бучеше тихо като уморено животно, което се готви да събуди. Аз се настаних на последния ред, на самия край, надявайки се, че мястото до мен ще остане свободно. Обичам да имам пространство, особено когато пътуването е дълго, а мислите ми се нуждаят от тишина и свобода. Автобусната гара беше почти пуста в този час, само няколко души се мотаха около билетните гишета. Поглеждах нервно часовника си, броях минутите до тръгването, докато в ума ми се въртяха надеждите, може би човекът, който трябваше да седне до мен, е пропуснал автобуса или е отказал пътуването. Може би това място ще е мое. Но тогава той се появи. Млад мъж с уверен, но спокоен поход прекоси кабината. Не беше нито висок, нито особено забележителен, но имаше нещо в начина, по който държеше чантата си и гледаше наоколо някаква тиха харизма, която привличаше вниманието без да се опитва. Извинете, каза той, приближавайки се, гласът му беше мек, но ясен. Показа мястото до мен. Тук ли? Сърцето ми направи малък скок, но аз се усмихнах, прикривайки разочарованието. Да, тук, той сложи багажа си в горния багажник и седна. За изненада, не нахлу в личното ми пространство, заемаше мястото си спокойно, с уважение, оставяйки разстояние между нас. Казвам се Георги, представи се с приятелска усмивка. Елена, отвърнах, подавайки му ръка. Докосването беше твърдо, но нежно, и за миг въздухът сякаш се промени. И ти ли си от Копривщица? Попита той, отпускайки се на стола. Аз кимнах. Да, връщам се при семейството си. И аз съм оттам, каза той си с кра в очите. Усмихнах се, макар да не знаехме нищо един за друг, беше успокояващо да знам, че и двамата се връщаме у дома. Автобусът потегли бавно, оставяйки зад гърба си софийските светлини, които постепенно угасваха, превръщайки пътя в тъмнина. Аз не съм от хората, които лесно започват разговор с непознати, но с Георги беше различно. Между нас имаше естественост, която ме накара да забравя, че тепърва се запознаваме. Говорихме тихо, почти шепнейки, за да не безпокоим другите, но думите ни течеха свободно, без наловки паузи. Беше като да се познаваме от години, като да си споделяме тайни отдавна изгубени във времето. Защо си тръгнала от Копривщица? Попитаме той, облегнат напред с лакти на коленете. Аз се поколебах за момент, това не беше тема, която споделях с непознати, но в очите му видях искреност и любопитство и реших да му се доверя. Трябваше ми промяна, казах, кръстосвайки крака под пълтото си. След училище усетих, че градчето ме задушава. Исках да видя света, да опитам нови неща, да бъда нещо различно от това, което всички очакваха. Той кимна разбиращо, сякаш четеше мислите ми. И успя ли да намериш това, което търсеше? Усмихнах се леко, замислена. В определена степен да. Израснах, научих нови неща за себе си, но също така осъзнах, че понякога онова, което оставяме за гърба си, е толкова важно, колкото и онова, което печелим по пътя. Георги замислено ме гледаше, сякаш се опитваше да разчете невидими послания в очите ми. Интересно, каза тихо. Връщането от дома винаги има специален смисъл, кимнах, изненадана от точността на думите му. Да, може би е начин за помирение. А какво те върна теб? Той въздъхна, облегна се назад и погледна през прозореца през нощта. Семейството. Татко остарява, а стопанството има нужда от помощ. Освен това, понякога пътуването и големите градове не означават бягство от онова, което наистина има значение. Някои корени са трудни за изкореняване.
Настъпи кратка тишина, но не тежка, а споделена. Усещах тежестта на думите му, която ни свързваше по начин, който не можех да обясня. Беше като да носим сходни истории, разказани с различен глас. Знаеш ли, продължи той, връщайки се към мен с онзи спокоен, топъл поглед, странно е, че досега не сме се срещали. Живеем в един и същи град, а сега, в тази нощна разходка, се опознаваме. Смях се тихо, поклащайки глава. Може би е съдба. Или късмет, пошегува се той, повдигайки вежда. Късмет? Попитах сериозно, но с усмивка. Да, късмет е да срещнеш някого като теб случайно, аз се засмях и звукът ни се разнесе меко из автобуса, който сякаш вече зееше от сън. С всяка минута между нас се появяваше някаква близост, нещо повече от думи. Когато дискретно прозяпах, той ме попита, уморена ли си? Малко, признах, затваряйки очи за миг. Но не мога да заспя. Главата ми е пълна с мисли, тогава усетих, че тази нощ може да се превърне в нещо, което никога няма да забравя. Автобусът бавно напускаше Софийската гара, а светлините на града все повече се отдалечаваха, потъвайки в тъмнината на нощта. Вътре цареше спокойствие, разредено от тихите шепоти на пътниците и приглушеното бръмчене на двигателя. Аз все още седях на последния ред, краката ми се опитваха да намерят удобно положение, а умът ми се бореше да се съсредоточи. Въпреки умората, не можех да спра да мисля за срещата с Георги. Той беше различен, нещо в начина му на говорене и спокойствието, което излъчваше, ме караше да се отпусна, макар че го познавах едва от няколко минути. Седяхме един до друг, но между нас имаше дистанция, която някак естествено се усещаше като уважение. Тъмнината навън се сливаше с уюта вътре, а светлината от малките лампи създаваше меки сенки по лицето му. Забелязах как той леко накланя глава, когато слушаше внимателно, и как устните му се извиваха в леко, почти неуловима усмивка, когато разказвах за живота си извън Копривщица. Какво те накара да останеш в София толкова време? Попитаме Георги, като обръщаше тялото си леко към мен. Бях изненадана от директността на въпроса, но не се възпротивих. Все пак, не беше обикновен разговор, а нещо полично, което се усещаше като споделяне на тайни. Исках да намеря себе си, отвърнах. Градът е голям и шумен, но ми даде възможности, които нямаше в Копривщица. Научих много, срещнах интересни хора, но винаги усещах, че нещо ми липсва. Той кимна разбиращо. Понякога трябва да излезем от зоната си на комфорт, за да разберем какво наистина ценим. Но връщането у дома също е важно, то ни помага да се свържем с корените си, усетих топлината на думите му, които сякаш отекваха в мен. Колко пъти бях чувала тези мисли, но никога не бях ги осъзнавала толкова ясно. В този момент автобусът пое завой и аз се хванах за облегалката на седалката, за да запазя равновесие. Георги ме погледна с лека усмивка и каза, виждаш ли, понякога животът е като този път непредвидим и криволичещ, но винаги води някъде. Забавих дъха си и усетих как сърцето ми бие побързо. Не защото се страхувах, а защото в думите му имаше нещо завладяващо, което ме караше да вярвам, че тази нощ може да е началото на нещо ново. Погледнах го в очите и видях искра на разбиране, която ме смути приятно. А ти защо се върна? Попитах аз, опитвайки се да скрия колко много исках да разбера повече за него. Той за миг се замисли, после тихо отвърна, семейството ми. Фермата е на баща ми и му трябва помощ. А и понякога, колкото и да бягаш, корените те дърпат обратно. Аз кимнах и се загледах през прозореца, тъмнината и безкрайният път сякаш отразяваха и моите мисли. В този момент автобусът стана място на споделеност и разбиране, а срещата ни е нещо повече от случайност. Беше началото на пътуване, което щеше да промени всичко, и аз го усещах в сърцето си. Автобусът продължаваше да напредва по тъмните пътища, а аз усещах как атмосферата между мен и Георги постепенно се променя. В началото бях предпазлива, все още държейки дистанция, но с всяка изминала минута усетих, че нещо ме кара да се отпусна и да споделя повече, отколкото съм очаквала. Въздухът в кабината беше изпълнен с тихото бръмчене на двигателя и меката светлина от малките лампи,
които създаваха интимна обстановка, сякаш ние бяхме сами на света. Георги се облегна леко назад, а очите му блестяха в приглушената светлина. Знаеш ли, Елена, каза той и гласът му беше спокоен, но с оттенък на искреност, понякога животът ни отнася далеч от дома, но никога не забравяме откъде сме тръгнали. Връщането е не просто физическо движение, а вътрешно пътуване към нещо важно. Погледнах го с интерес, усещайки, че думите му резонират в мен. Точно така, съгласих се. Докато бях далеч, разбрах, че онова, което търсим, не винаги е новото и непознатото. Понякога е просто връзката с хората и местата, които сме оставили зад гърба си. Той кимна и леко се усмихна, сякаш разбра дълбочината на това, което казвах. И какво ти липсваше най-много, попитаме, без да натрапва въпроса си. Аз се замислих за миг, после тихо отвърнах. Семейството ми, спокойствието на малкия град, онези прости моменти, които в големия град често се губят в бързината. Георги ме погледна с разбиране и добави. Понякога човек трябва да тръгне на път, за да оцени истински това, което има. Но и обратното да се върне, за да намери себе си отново. Разговорът ни се носеше леко и непринудено, като стар приятелски диалог, но с нотка на нещо по-дълбоко. Аз усещах, че в него има нещо, което ме привлича не само външно, но и в начина, по който мисли и чувства. Кожата ми леко потръпваше при всяка негова усмивка и поглед. В един момент той се облегна напред, лакти на коленете, и ме погледна право в очите. Вярваш ли в съдбата, Елена? Попитаме тихо. Аз се усмихнах, леко изненадана от въпроса. Не знам, отвърнах. Може би вярвам, че понякога животът ни сблъсква с хора и събития, които имат специална причина да се случат. Той кимна, сякаш одобряваше отговора ми. Тогава може би тази среща не е случайна, тишината между нас беше приятна, изпълнена с очакване и непредвидимост. В този миг аз почувствах, че пътуването не е просто към Копривщица, а към нещо ново, което тепърва ще откривам. Внезапно автобусът премина през малък хълм и аз се облегнах на стъклото, гледайки как светлините на далечното село проблясват в нощта. Знаех, че пред нас има още часове път, но за първи път от дълго време се почувствах, че не съм сама, че някой разбира тишината и мислите ми, че някой е готов да сподели пътя с мен. Тази нощ обещаваше да бъде различна. Автобусът продължаваше своя път по извивките на стария път, а вътре между мен и Георги се беше заформила тихо, но осезаемо напрежение, което не можех да пренебрегна. Той седеше до мен, с ръце отпуснати на коленете, а светлината на лампите хвърляше меки сенки по лицето му с тъмна коса, която леко се бе разрушила, и дълбоки кафяви очи, в които можех да потъна. Облечен беше в тъмносин полувер и удобни дънки, а на краката си имаше износени кожени обувки, които му придаваха някаква небрежна елегантност. Въпреки че беше просто облечен, излъчваше увереност и изтънченост, които ме караха да се чувствам привлечена. Аз бях в дълго черно пълто, което прикриваше тялото ми и под което носех плътна блуза и тъмни панталони. На краката ми бяха ботуши с висок ток, които придаваха малко доза женственост и сила на походката ми. Въпреки умората, усещах как адреналинът и вълнението ме държат будна и нащрек. Разговорите ни станаха полични, поинтимни, сякаш тъмнината на нощта ни даваше смелост да споделяме неща, които рядко казваме на други. Той разказваше за детството си Копривщица, за игрите по кълдърамените улици, за своите мечти и страхове. Аз пък споделях за живота си София, за предизвикателствата и за онова чувство на самота, което понякога ме обземаше. В един момент, когато автобусът мина покрай стара каменна църква, която се открояваше в нощната тишина, тишината между нас беше нарушена от тихия му глас. Знаеш ли, Елена, понякога срещите с непознати могат да променят всичко. Никога не съм си мислил, че една случайна нощна разходка може да стане толкова важна. Погледнах го и усетих как сърцето ми започна да бие по-силно. Съгласна съм, казах тихо. Понякога съдбата е по-непредсказуема, отколкото си мислим. Усмихнах се леко, а той отвърна с топла усмивка, която ми стопли душата. Автобусът правеше леки трептения по неравния път, а вътрешното ми напрежение се засилваше.
Почувствах, че сърцето ми започва да бие учестено, не от страх, а от нещо ново и непознато. В този момент се оказахме все поблизо, сякаш невидима сила ни привличаше един към друг. Почувствах как ръката ми леко докосна неговата, първо случайно, после поуверено. Той не отдръпна ръката си, а обгърна с нежност, като че ли казваше без думи, че е тук и че му е приятно. Този прост жест беше като искра, която запали огън в мен, огън на надежда и желание. Загледах се в очите му и видях отражение на собствените си чувства, сме от любопитство, нежност и лек страх от непознатото. Той се усмихна тихо и наклони глава към мен, аз почувствах как цялото ми тяло се отпуска в тази топла прегръдка на момента. Автобусът продължаваше да се движи, а времето сякаш спря, само ние двамата и тази нощ, която ни даряваше своята тайна. Аз вече знаех, че тази среща няма да бъде просто случайна. Тя беше началото на нещо, което нито един от нас не можеше да предвиди, но и двамата тайно желаехме. Нощта беше дълбока, а автобусът продължаваше своя път през тихите български села и гъсто залесените хълмове около Копривщица. Вътре, в малкото пространство между нас Георги, се беше спуснала нова, почти осезаема близост. Той все още държеше ръката ми, нежно и сигурно, а аз усещах как пулсът ми ускорява ритъма си с всяка минута. Светлините на салона бяха приглушени, създаващи интимна атмосфера, в която всяка дума, всяко поглеждане и леко докосване изглеждаха като тайни споделени само между нас двамата. Още нещо ме караше да се чувствам уязвима, но и спокойна, сякаш в този момент автобусът не беше просто превозно средство, а малък свят, в който нищо друго няма значение. Георги се обърна към мен леко, с онзи тих блясък в очите, който ме караше да се разтреперя. Елена, не знам как се случи, но сякаш съм те познавал винаги, каза той, гласът му беше мек, почти шепнещ. Усмихнах се, усещайки как топлината в гърдите ми нараства. Аз също се чувствам така, признах аз, поглеждайки го с тихо учудване и радост. Тогава той бавно наклони глава и докосна леко бузата ми с устните си нежно, почти колебливо, като че ли пазеше всяко мое чувство. Сърцето ми избухна в трепет, а аз затворих очи, отдавайки се на момента. За миг всичко наоколо спря да съществува, нямаше път, нямаше нощ, нямаше шумове от други пътници. Имаше само нас двамата и този тих, топъл миг. След целувката, която беше толкова деликатна и истинска, Георги притисна ръката ми по-силно своята, сякаш искаше да ми каже без думи, че ще бъде до мен. Аз положих глава на рамото му и усетих как дъхът му леко се ускорява. Това е нещо, което не съм очаквала, прошепнах аз, но не искам да спира. Той се усмихна и леко ме прегърна, като в този жест се криеше обещание за нещо ново и красиво. Аз също, каза той, няма да позволя тази нощ да свърши без да знам какво още можем да открием заедно. Автобусът продължаваше да се движи безкрайно в нощта, а между нас разцъфваше нещо, което не можех да опиша с думи. Беше смесица от вълнение, нежност и очакване, която изпълваше всяка секунда с магия. Аз вече не се страхувах от неизвестното, напротив, чувствах, че съм намерила нещо, което може да промени целия ми свят. Тази вечер не беше просто пътуване към дома. Тя беше началото на нова глава, изпълнена с надежда, страст и тайни, които само ние двамата можехме да разберем. И докато автобусът тихо се тътреше по пътя, аз знаех, че животът ми никога няма да бъде същият. Седейки до Георги в този полумрак, усещах как целият ми свят се преобръща. Никога не съм предполагала, че една случайна среща в автобус може да предизвика такова силно вълнение и толкова много въпроси. Докато държеше ръката ми, ми изглеждаше, че светът навън е спрял, а ние сме сами в една малка вселена, където всичко е възможно. В главата ми препускаха мисли и чувства, които не можех да подредя. Защо точно тази нощ? Защо точно в този автобус? Можех ли да се доверя на това усещане или беше само измамна илюзия, породена от тишината и улюта на пътуването? Може би всичко щеше да се разпадне още с първите слънчеви лъчи, а може би това беше началото на нещо истинско. Обмислях какво можеше да се случи, ако бях отказала да седна на това място или ако той беше избрал друго място в автобуса.
колко често съдбата ни дава втори шанс, който не забелязваме. И колко лесно бих могла да го изпусна. Тези мисли ме караха да се чувствам едновременно уязвима и силна, изпълнена с надежда, но и с лек страх от неизвестното. В същото време не можех да не помисля за какво ли говорехме още, какви тайни и мечти криеше той, какви съмнения и надежди таях аз. Беше странно колко бързо се сближихме, колко естествено беше всичко, въпреки че се познавахме от броени часове. Може би понякога душите ни срещат сродни, дори когато разумът не го очаква. Докато автобусът тихо бръмчеше и пътят пред нас се виеше в нощта, аз осъзнах колко много исках да задържа този момент, да не го пускам да избяга. В същото време знаех, че не всичко зависи от мен, че връзката между двама души е сложна и крехка, и изисква грижа, доверие и време, а понякога и късмет. Погледнах към Георги и видях в очите му същото онова нещо искра, която говореше за желание и надежда. Не казах нищо, просто продължих да държа ръката му, усещайки как топлината и се смесва с моята. В този миг всичко изглеждаше възможно, а аз се питах какво ли щеше да се случи, когато пристигнем. Каква щеше да бъде следващата стъпка в тази неочаквана история? Точно когато мислите ми започваха да се уравновесяват и усещах, че настъпва някаква хармония между нас, автобусът внезапно спря рязко. Усетих как тялото ми леко се размята напред, а сърцето ми прескочи удар. Обърнах се към Георги с изненадана и леко оплашена усмивка, но той изглеждаше спокоен, почти неразтревожен. Какво става? Попитах тихо, докато няколко други пътници започнаха да се оглеждат притеснено. В този момент в кабината се появи шофьорът, който с бърз и решителен тон обяви, че има проблем с движението по пътя пропаднал участък, който не могат да заобиколят лесно. Ще трябва да изчакаме, докато отстранят повредата, каза той, а гласът му беше толкова ясен и студен, че ме накара да почувствам как напрежението в автобуса се покачва. Георги се обърна към мен, очите му вече не бяха толкова спокойни. Не съм очаквал това, каза тихо, а аз усетих, че нещо в него се променя, както ако зад спокойната му фасада се криеше нещо, което чак сега започва да изплува на повърхността. Погледнах го и се зачудих дали и той усеща странното напрежение, което се разпространяваше между нас. Времето сякаше забави, а тъмнината навън се сгъсти, покривайки всичко с тежка сянка. Пътниците започнаха да шепнат помежду си, някои извадиха телефони, други се опитваха да разберат колко дълго ще продължи спирането. Аз усещах как сърцето ми бие учестено, но не само от изненадата, нещо в цялата тази ситуация ме караше да се чувствам и уязвима, и любопитна. Защото в този момент, в тази малка кабина, не беше просто автобусът, който бе спрял. Не беше и просто пътят. Беше нещо повече, сякаш съдбата се намесваше по начин, който не можех да предвидя. Георги се приближи леко и тихо каза, може би това е знак, че тази нощ няма да приключи толкова скоро. Усмихнах се, макар че сърцето ми продължаваше да бие бързо. И може би имаме време да научим още неща един за друг, отговорих аз, гласът ми беше посигурен, отколкото чувствах. Но тогава забелязах нещо в погледа му, кратък отблясък на тревога или може би дори страх, който не можех да обясня. Георги, всичко наред ли е? Попитах, протягайки ръка към него. Той въздъхна дълбоко и за миг се загледа в тъмнината навън. Ще ти разкажа по-късно, каза само, без да уточнява нищо повече. И в този момент разбрах, че тази нощ не е просто случайна среща, а началото на нещо посложно и необяснимо. Нещо, което щеше да промени всички мои представи за съдба, случайности и пътища, по които вървим. Но още не знаех как точно. Автобусът остана неподвижен на тясната планинска пътечка, окъпан от мрак и тишина, а ние пътниците се превърнахме в заложници на непредвиденото. Вътре в салона се усещаше напрежение, което не можеше да се скрие зад обичайните шепоти и нервни погледи. Георги седеше до мен, но вече не беше същият спокоен човек. Очите му бяха внимателни, напрегнати, а движенията му по-резки и неспокойни. Той не говореше много, но аз усещах, че в главата му бушуват мисли, които не искаше да сподели. Погледнах го, опитвайки се да уловя поне частица от това, което го тревожеше, но той само поклати глава и каза, понякога нещата не са това, което изглеждат.
Тишината се простираше като тежка завеса между нас, докато часовникът на телефона ми показваше, че сме заседнали вече повече от час. Някои пътници започнаха да се разпитват помежду си, други пък тихо се молеха или се опитваха да се успокоят, но аз усещах как напрежението между мен и Георги расте с всяка минута. Изведнъж, сякаш нещо в него се пречупи, той се обърна към мен и прошепна: трябва да знаеш нещо, Елена. Гласът му беше сериозен, почти таинствен. Това спиране не е случайно. И не е просто повреда на пътя. Сърцето ми прескочи не от страх, а от изненада и объркване. Какво искаш да кажеш? Попитах, опитвайки се да не показвам колко силно съм развълнувана. Той се загледа в очите ми и каза: има неща, които крият от теб. Неща, свързани с нашия град и с хората, които мислим, че познаваме. Небето навън беше тъмно и беззвездно, а аз усещах, че сме попаднали в капан на тайни и загадки, които тепърва ще разплитаме. Мислите ми бяха смесени: страх, любопитство, вълнение и желание да разбера истината. Това не беше просто обикновено пътуване, а нещо много по-дълбоко, нещо, което щеше да промени всичко, което съм вярвала досега. Георги продължи: тази вечер ще разбереш неща, които ще те накарат да гледаш на Копривщица и на живота си по съвсем нов начин. Лицето му беше сериозно, а очите му горяха със странна решителност. Аз се чувствах като в сън или по-скоро в сън, който бавно се превръща в кошмар или в най-вълнуващото приключение на живота ми. Не знаех какво ме чака, но интуицията ми казваше, че няма връщане назад. Автобусът остана на място, а ние се готвехме да навлезем в свят, който досега беше скрит зад завесата на обикновеното. И аз знаех, че тази нощ ще бъде само началото. Автобусът стоеше като замръзнал в гъстата мракобесна тишина, а напрежението вътре се извисяваше като бурен вятър, готов да разкъса всичко наоколо. Всяка минута се усещаше като вечност, а аз, седнала до Георги, не можех да откъсна поглед от лицето му, изпълнено с нещо, което не можех да разбера, но което ми изпълваше с тръпка и неизвестност. Неговите очи блестяха с мрак и решителност, а ръцете му леко потреперваха, сякаш се бореше с невидима вътрешна буря. В този момент почувствах, че зад тихия, спокоен човек, когато срещнах в София, се крие нещо дълбоко и непознато нещо, което можеше да разруши всички мои представи и да отвори врати към сенки, които не бях готова да видя. Сърцето ми биеше толкова силно, че ми се струваше, че ще изскочи от гърдите ми, а мислите ми препускаха в хаос, страх, любопитство, надежда, тревога. Бях на ръба на нещо огромно, нещо, което можеше да промени всичко. Елена, каза той тихо, гласът му беше почти шепот, но изпълнен с тежест. Онова, което предстои, няма да бъде лесно. Ще се сблъскаш с истини, които могат да те променят завинаги. Той се обърна към прозореца, където нощта изглеждаше още по-недосегаема и студена. Аз се опитах да събера всички сили и да му отговоря, но думите заседнаха в гърлото ми. Усетих как ръцете ми се стискат здраво около неговата, търсейки опора, докато умът ми се бореше да приеме непознатото. Автобусът сякаш беше капсула, която ни изолираше от света, а в тази малка вселена на тъмнината и неяснотата всичко се изостряше, всяко движение, всяко дишане, всяка мисъл. Чувствах се едновременно уязвима и силна, изпълнена с жажда за отговори, но и с незабравим страх от това, което може да открия. Небето над нас беше беззвездно и тежко, сякаш самата нощ ни предизвикваше да се изправим срещу съдбата си. В този момент разбрах, че нищо вече няма да бъде същото, а това, което започна като обикновено пътуване, се превърна в пламък, който гори ярко и неотменно в сърцето ми. И макар да не знаех какво ни чака, усещах, че съм готова да поема риска, защото понякога само в тъмнината можем да намерим истинската светлина. Автобусът продължаваше да стои неподвижно, а вътре в мен бушуваха чувства, които не можех да опиша с думи. Светлината от малките лампи хвърляше слаби отблясъци по лицето на Георги, чиято решителност и загадъчност ме караха да усещам как сърцето ми бие с нечувана сила. В този момент всичко около нас сякаш изчезна, останахме само ние, в капана на една нощ, която обещаваше да промени съдбата ни завинаги. Елена, каза той тихо, като че ли тежестта на думите му можеше да разбие тишината. Това, което предстои, няма да е просто пътуване.
Това е началото на история, която няма да забравиш. Погледът му се втренчи в моите очи и в тях видях искра на нещо повече на тайна, която чакаше да бъде разкрита. Сърцето ми се сви от смесицата на страх и вълнение. Какво ли ме чакаше отвъд тази нощ? Какви тайни криеше родният ми град и колко далече бях готова да стигна, за да ги открия? Всички тези въпроси се въртяха в главата ми като вихрушка, а отговорите им все още бяха скрити в тъмнината. Автобусът започна бавно да се движи, сякаш и той усещаше, че пътуването ни навлиза в нова фаза. Аз се облегнах на седалката, усещайки топлината на ръката на Георги, която още държеше моята. В този миг разбрах, че независимо какво се случи, вече не съм сама. Тази среща, този странен и магичен момент, беше повече от случайност, беше съдба. Докато светлините на Копривщица започваха да проблясват в далечината, аз се чувствах като на прага на нов свят, свят, пълен с надежди, тайни и обещания. И макар да не знаех какво предстои, бях готова да го посрещна с отворено сърце и смела душа. Това беше само началото. Историята, която започна в този автобус, щеше да се развие по начини, които не можех да си представя. Но едно беше ясно, животът ми никога вече нямаше да бъде същият. И така, с вълнение и трепет, аз се впуснах в това пътуване, което обещаваше да разкрие не само тайните на миналото, но и истинската същност на мен самата.